молитвами причастия своей матери, святых апостолов, преподобных и богоносных отецнах, святителя Павла, исповедника, патриарха Цареградского и преподобного и жена Путине, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеку любишь. Родные мои, сегодня день моих именин. Родные мои, спасибо, что пришли старика. Архимандрит Павел Груздев, роден през 1910 година, умира 1996 година, е велик старец на Руската православна църква. Прекарал много години в заточение и лагери, като изповедник на православната вяра. Придобил множество дарове на Светия Дух, прозорливост, духовно разсъждение, пламенна вяра, гореща молитва и любов Христова. Старецът утешавал, вразумявал, съветвал, подкрепял, помагал с молитвата си на огромен брой страдащи, скърбящи, нуждаещи се от духовна подкрепа, съвет, насърчение. Скривал даровете си, духовната си висота, като понякога юродствал. Отец Павел не бил изтъкнат богослов, не оставил след себе си томове книги и многословни поучения. Но самият му живот е назидателен и поучителен. Роден е в Молокска община, Ярославска област, в бедно селско семейство на съпрузите Александър и Александра Груздеви. Благочестивите родители възпитали децата си в любов към Бога и ближните, приучавали ги да помнят и почитат предците си. Когато започнала Първата световна война, мобилизирали бащата на фронта. Не било по силите на майката да изхранва голямото семейство и тя изпратила Павел да проси милостиня. Гладен, изтощен, съседни сили се добрал до Молокския женски манастир Светия Танаси Велики. Спомня си. През детството си отидох при лелите си в манастира и трите бяха монахини. Евстолия, Краварка, Олга Иконописка, Елена, Просворница, сестрите на баща ми. Жалкият вид на детето трогнало сърцата на монахините и сестрите решили да поискат разрешение да го оставят в обителта. Майка Евстолия завела кръщелника си при игуменията. Отец Павел си спомня. Отидохме. Паднах в нозете й. Игуменката каза: какво да те правим, Павелчо? И има много пилета, кокошки. Нека ги пази някоя врана да не ги отнесе. Пасох пилетата, после крави, коне. После започнах да ходя до отара, да подавам кандила, да ги паля. В деня на светителите Атанасий Велики и Кирил, архиепископ Александрийски, в обителта ни се стекоха хора от всякъде, включително свещеници. Отец Григорий и Ромонах от Толга, архимандрит Ироним от Юга, предстоятел на Адриановия манастир. И Ромонах Силвестър и още 5-6 свещеници. И как излязоха залития, Господи! Радост, красота и умиление. Павелчо се научил да се труди и моли по-монашески. През зимата карал дърва, а лятото работил в зеленчуковата градина. Пасял манастирския добитък. На 18 годишна възраст юношата, помагайки на сестрите, вършил цялата тежка физическа работа в манастира. Патриарх Тихон по време на гостуване в Молокския женски манастир благословил послушника Павел да носи подрастник. Сам той го препасал с колан и му сложил монашеска шапка, като с това сякаш му дал светителското си благословение за монашество. Отец Павел цял живот пазил този подрастник, скофията и броеницата и ги опазил, преминавайки през всички изпитания.
За кратко време Павел бил съдебен заседател. Влязох пръв в залата, а Олга влезе след мен. Отци, мили мои, масата бе покрита с червен плат, имаше кана с вода. Прекръстих се. Олга ме дръпна отстрани и ми прошепна в ухото. Ей, не се кръсти, нали си заседател? Добре, поне че не съм бяс, и отговорил. Добре. Обявяват присъдата. Слушам ли, слушам? И не. Не, нещо не е наред. Чакайте, чакайте. Не помня за какво го съдеха, беше откранал нещо, брашно или нещо друго. Не, казвам. Виж какво момко съдя. Разбери, че нуждата го е накарала да открадне. Може би децата му са гладни. И говоря с все сила, без да се съобразявам с другите. Всички ме гледат и стана съвсем тихо. Написаха отзив до манастира. Повече не изпращайте глупци за заседатели. През 1928 година признали Павел за негоден за военна служба поради, в кавички, слабо умствено развитие. Отец Павел пише за затварянето на манастира Светия Атанасий Велики. На 3 януари 1930 година беше последната служба в храма. След края на литургията изблъскаха всички вярващи от храма, свалиха всички камбани и ги струшиха. Така на Павел му се наложило да напусне манастира, приютил го от детството му. Баща му се обърнал с писмо до бившия си боен другар отец Йоан, иродякон от Хотинския манастир край Новгород. Ще ти пратя Павлуша. Тя се бъл заводен юнтер офицер, а его ни подружни жив в Новгороде, в Хотинском манастире. Он написал ему отец Йоана возьми Павелка. Ничего с ним не вломажди. По това време монасите в Хотин били съвсем малко. До последните дни архимандрит Серафим останал наместник. И хотинските братя с радост приели 20-годишния четец и звънар Павлушка Груздев от закритата Моловска обител. В Хотин Павел пеел и четял на певницата с манастирските братя, бил камбаната по молокския си начин, следял за реда и чистотата край раката с мощите на преподобни Варлам. Същевременно му се налагало да се труди за благото на държавата, работел в Дервяницката корабостроителница. В Хотинския манастир с благословението на епископ Алексий, бъдещият патриарх, постригали Павел за монах. След 4 години затворили обителта. Единственото, което милиционерите разрешили на отец Павел да вземе за спомен от манастира, било иконата на преподобни Варлам. С тази икона, като с най-скъпа, светиня Павел Груздев напуснал Новгород на 6 май 1932 година. По-късно в лагера, при трудни обстоятелства, отец Павел се молил. Преподобни отче Варламе, живях 4 години при теб, угодниче Божий, винаги изтривах раката ти около мощите. Помогни ми, отче Варлам, и изтри греховете ми, умий ме с твоите молитви към нашия Господ Спасител Исус Христос. След закриването на манастира, монах Павел живял няколко години в родното си село. Работел в обора на държавната селекционна станция. Селото му попаднало сред местата потопени от Рибинския язовир. През 1938 година двамата с баща си разковали къщата си и пуснали я да плава по течението на Волга до Тутаево и там на левия бряг отново я сковали. През 1938 година го арестували. Обвинението огласяло. Обвиняемият Груздев
като участник в антисъветската група от 1938 година до 1940 година е размножавал за групата антисъветски стихотворения, съхранявал частици от мощи, няколко стотин печатни изображения на светии и с това е провеждал антисъветска агитация против съществуващия строй в нашата страна. Пуснат поради липса на вина. Отново бил арестуван през 1944 година като обществен опасен елемент. Отец Павел си спомня как в Ярославския затвор в нощния кабинет на следователя имало петна кръв от безбройните издавателства и побоища, засъхнали по пода. 15-те затворници, сред които и той, страдали от недостиг на въздух в тясната единична килия. Затова, за да подишат, се редували да лежат до пролуката между вратата и пода. На разпитите прибивали отец Павел. Ослепявали го. Там започнал да губи зрението си. Следователят му кръщял: «Ей, Груздев, ако не умреш тук в затвора, после със страх ще си спомняш името ми. Хубаво ще си го спомняш. Спаска е фамилията ми, следовател Спаска». Отец Павел си спомнил за следователя без злоба, шеговито: «Прозорлив беше калпазанинът. Не съм забравил името му, до смъртта си ще го помня, но не изпитвам страх. Изби ми всички зъби. Остави само един закадем». Следователят се стремял да го накара да каже, че няма Бог. «Има Бог, Чичо!» Избиват му зъб. Пак: «Кажи няма!» «Има, Чичо, има!» Пак му избиват зъб. «Зъбите ми май няма да ви стигнат! Ще те направя да изгниеш!» «Не ме направи да изгния», спомня си отец Павел. «И досега съм жив, а той горкичкият!» След 2 години разстреляха и него и колегите му. Домогваше се да кажа, че няма Бог. Обаче има Бог. Отец Павел си спомня как през декември 1944 година го карали с други затворници към лагера. Затворниците пътували прави във вагоните, толкова тясно било. Не им давали да ядат и да пият нищо. Докарали ги и ги изпратили на баня. Дадоха ни по черпак вода. Топла и студена. Веднага изпихме черпака с топлата вода. Такава ми ти баня. През първата сурова лагерна зима на 1941 срещу 1942 година веднъж криминалните затворници оставили отец Павел без обяд. Получих само бистра чорбица. Както я носех, ме препънаха и паднах. А под метлата си бях скрил парче хлебец. Едно такова малко, половин длан, даваха по толкова хляб на ден. Откраднаха го. А аз съм гладен. Какво да правя? Отидох в гората, имах пропуск, а снегът бе до колене, мислех си. Може би ще намеря в гората някакви горски плодове или нещо друго. И хоп, гледам поляна. Няма сняг, нито снежинка. И бели гъби в самодивски кръг. Запалих огън, нанизах гъбите на сурова клечка, опекох ги, ядох и се нахраних. От лагера отец Павел написал до вкъщи: «Митя, иди при майка ми, утеши я. Нека не се разстройва заради мене. Дори и да не се върна, какво пък, нека не тъжи. Аз съм доволен от участта си и ние най-малко не съм обиден. Не можем да пием само сладко, трябва да опитам и от горчивото. Но за сега не съм видял горчиво». След затвора и заточението, отец Павел можел да ходи бос по снега дори при минус 30 градуса. Веднъж споделил: «Когато бях в затвора, сечахме дърва. Когато всички сядаха да почиват или да запалят цигара, отивах за огъня да се моля.
Веднъж ме видяха и затова ме вързаха за една бреза и ми събуха бутушите. Снегът бе до колене. Стоях, докато снегът под носете ми се стопи до земята. Мислех си, край, ще се разболя и ще умра. А дори не се разкашлях. От тогава носете ми не измръзват. Бих могъл постоянно да ходя бос, но не искам да смущавам народа. Отец Павел разказа следната случка при работата си в лагера край железопътната линия. Извървях мой участък от ЖП линията до края. Най-внимателно проверих всичко и доложих на началника, че пътят е наред. Нашият локомотив се движеше в мъглата през нощта и изведнъж се блъсна в нещо, но нямаше последствия. Продължихме нататък, само началникът ми се ядоса. Изведнъж втори сблъсък. Началникът освирепя. Ще те пратя в карцера. А щом пристигнахме, се затекох обратно по ЖП линията. Трябваше да видя какви бяха тези сблъсъци, защото щеше да мине влак, пази Боже, да се случи нещо. Гледам на линията, лежи кон без глава. Бог ми даде сили, едва отместих трупа от трелсите. Продължих нататък. И какво да видя? Още един кон с отрязана глава лежи на релсите. Отместих и този труп в страни и отидох до конския обор, където трябваше да има коняр. И чух някакви хрипове. Влязох в обора, там конярът висеше обесен. Бързо скочих, прерязах въжето. Тялото падна на земята. Разтресох го, въртях го, плясках го по петите. Нямаше пулс. Но не се отказвах, молех се. Господи, помогни, що ме прати тук в сетния му час. Пак се опитах да напипам пулс. Чух, че сърцето му топти. Хукнах до медицинския пункт. Доложих. Протоиерей Сергей Цветков, духовно чедо на стареца, казва за този случай. Винаги особено ме умилявало как отец Павел спасил затворника германец, чието коне били прегазани от дрезина. Първо го освободил от примката, а после го защитил в съда. Заплашили го с разстрел, че защитава фашист, а той му отговорил: «Може да ме разстреляте, обаче той е невинен». И съдът оправдал немеца. И немецът всяка сутрин отивал до леглото на отец Павел и му оставил парче от хлебната си дажба. Толкова му бил благодарен. Отец Сергий си спомня. Старецът разказваше доста за лагера. Разказваше, сякаш между другото, дори не за себе си. Но от тези разкази узнах, например, че през целия си престой там ставал един час преди определеното време и измивал цялата барака. И разбира се, за това негово поведение не може ли да не го обичат. А Господ му давал като на труженик здраве, защото отец Павел бе голям труженик. Достатъчно бе само да погледнеш ръцете му, за да разбереш, че тези ръце могат да вършат всичко. Затворниците от Вятския трудово-поправителен лагер служили литургия под открито небе в тайгата. По спомени на отец Павел, сред тях имало двама епископи, няколко архимандрити, игумени, еромонаси и монаси. Там имаше цяла епархия. Когато успела да се договори с началника, издаваш пропуски, лагерната епархия излязла в гората и започнал богослужение на поляната в тайгата. При последното богослужение мълния ударила дънера, който служил за престол, за да не бъде в последствие осквернен. Пънът изчезнал, а на негово място бликнал извор с чиста бистра вода. Охранителят, който с очите си видял всичко, пребледнял от страх и възкликнал: «Ама вие тук всички сте светии!» Отец Павел си спомня. Денят преди Рождество Христово се обърнах към началника и казах: «Гражданино началник, благословете да не работя в деня на Рождество Христово, а на следващия ден ще изработя три норми. Аз съм вярващ християнин». «Добре,
отговорил той, благославям. Повикал един охранител, едър като него, даже още по-едър. Биха ме, мили мой, до несвяст. Не зная колко време съм лежал на земята зад бараката. По едно време се свестих малко, допълзях до вратата, а там нашите ми помогнаха и ме сложиха да легна на нара. След това лежах седмица или две в бараката и храчех кръв. На следващия ден началникът дойде в бараката. Още ли не си умрял? С усилие се отворих устата. Не, казах. Още съм жив гражданин и началник. Има време, отговори. Ще умреш. През 1947 година отец Павел бил освободен от лагера. Бил излежал напълно срока на наказанието. Но не дишал дълго време свободен въздух. През 1949 година за стари престъпления, както пише старецът в автобиографията си, бях заточен за неопределен срок в град Петропавловск, Северокавказска област. За 1947 година отец Павел разказа следната история. Тутаев, 1947 година. И не верующих, подобно Бибелко, всех любил. Ночь, очередь в Тутаеве, и я в очередь, за хлебом. Давали по килограмму или по два, не знаю сколько. Стоим женщина, стоит женщина. Ребенок на руках, двое за юбку держатся. Открывает магазин, женщина говорит, продавщица, хлеба там на 50-60 человек. Не стойте, которые лишние. А женщина с детишком, она примерно сотая. Далеко? Далеко, ей не достанется. А дети, мама, поедим хлебца. Поедим. А слезы у нее как палки. Мужчина стоял. Наушник какой-то. Потому что папка с почерком. У него под пазухой. Его дед не как мы, а по-настоящему. Подходит к этой женщине и говорит, пойдем с тобой. А вот примерно шестой моим. А Господь скажет, не по пам, не по подьям проходимкам, зараза, которые, да, никому не уступят. А этому скажут, пойдем, вот тебе райские врата открыты, заходи, Господи, это что же, а зато голоден был, а ты накорми меня. Господи, я тебя и не кормил, Господи, где же я тебе дал-то? А ты вот помнишь, и знаешь, читал, Евангелие-то, голоден был, а ты накорми меня. Преди заточението в Самарския затвор, отец Павел заедно с други затворници посрещнал Пасха. На Великден изкарали затворниците на разходка в двора, строили ги и ги накарали да ходят в кръг. На някого от началниците му хрумнало. Ей, попове, изпейте нещо! А владиката, Бог да го прости, ни каза, отци и братя, днес Христос възкръсна. И запя, Христос възкреси из мертвих, смертю смерт поправ и сущим в гробех живо дарував. Бог да прости и праведния стрелец, не стреля по никого. Върви ми пем, възкресения ден просветим се люде. Отец Павел си спомня, както пристигнал в Павловск с двама престарели монаси, търсил подслон, капнал от изтощение. Бояхме се да вървим из града, тръгнахме някъде извън града, не помня точно къде, направо. Срещнахме някаква река.
Допи ми се вода, но вече нямах сили от глад. Попаднах на някаква буренясала яма и панах в бурените. Където се струполих, там и заспах. На сутринта се събудих. Единият дядо се моли, а вторият си пере ризата в ръката. Ох, синко, жив си! Жив съм, отци, жив съм! Казахме молитви. По едно време чухме камбанен звън. Някъде наблизо има църква. Да отидем в църквата. А бяхме не като просеци, но ако има някаква последна степен на просеци, ние бяхме на нея. Но какво да се прави? Само да носе причастим. Един дядо ни видя, даде ни 3 рубли. Идете ги развалете, на всеки по половин рубъл. А с останалите пари запалихме свещичка на Спасителя и Небесната Царица. Изповядахме се, причастихме се, сега вече където и да ни заведат, ако искат да ни разстрелят, не ни е страх от никого, слава Тебе, Господи. През 1954 година отец Павел се завърнал в родния си край и заживял в околностите на Токския манастир. В онези години било трудно да се намери човек, който да знае добре църковната служба, да може да клисарува, да чете, да пее. И Ярославският владика, преосвещеният Исаия, решил да ръкоположи отец Павел за свещеник. 3 години били нужни, за да бъдат изпълнени всички необходими формалности за ръкоположението. Запазена кореспонденция свидетелства колко трудно било човек с клеймо на бив затворник да получи свещен сан. И едва след анулиране на присъдата и реабилитация бил ръкоположен. На 9 март 1958 година, втора неделя от Великия пост, ръкоположили отец Павел за дякон, а след седмица на 16 март за свещеник. Феодоровският катедрален храм в Ярослав, където ръкоположили отец Павел, бил пълен с народ. Дошли мнозина, които го познавали още от молога, от Тутаев, преди ареста и след него. Цялата църква плачеше, спомня си старецът. От бедняшкото съсловие. О, арестант! И аз не можах да се сдържа, плачех. През август 1961 година отец Павел бил постриган в монашество от Ярославския ростовски архиепископ Никодим и станал ярмонах. Ревностният пастир служил 40 години в Ярославска област. От много градове на Русия при него се стичали хора за съвет и утешение. Започнали да го почитат като старец. Отецът не виждал добре, а после и напълно слепял, но продължавал да служи. При това никога нямал нито дякон, нито опитен помощник. А духовното зрение на старецът с годините все повече се изострило. Протоиерей Владимир Вороблев си спомня. Попаднах за пръв път в Верхне, Николское. Съвсем малко село, доста отдалечено. Приближавахме до градата на църквата. Изведнъж насреща ни излезе възрастен свещеник, нисък на ръст, със съвсем обикновено руско лице. Бързо и някак радостно дойде при мен. Подаде ми ръка и силно и съвсем просто ми каза: «Владико!» После ме прегърна. Целуна ме, сякаш се познаваме от 20 години. А след това видях, че поздрави точно по същия начин и всички останали свещеници, които също виждаше за пръв път. Отец Павел учил на християнска любов просто, чрез притчи, житейски разкази, някои от които били записани и по-късно отпечатани, учил с целия си живот, с личния си пример. Живел просто, бедно, но имал огромна библиотека. Негови съседи си спомнят, че отец Павел донасил много книги от Москва, Ленинград. Купувал ги от антикварните книжарници.
Случвало се да донесе по 30-40 книги наведнъж. Имайки образование два класа в църковното енорийско училище, старецът бил толкова начетен, че можел да поддържа разговор на всяка тема. Близо до селото му се намирало академично градче, първокласен научен център. Учени от центъра, ядрени физици, биолози, лингвисти идвали при стареца и винаги намирали общи теми за разговор. Смаяни от ума и мъдростта на отец Павел от познанията му в различни области на човешката дейност. Отец Владимир Вороблев си спомня. Животът му бе истинско изповедничество, защото за вярата си той претърпя и гонение и заточение, но не мога да си спомня поне веднъж да е споменал за някакви свои заслуги, точно обратното. Говореше за себе си толкова смирено, дори пренебрежително, така подчертаваше своето недостойнство, бедност, убогост, така безжалостно говореше за своята необразованост, че покрай него не бе възможно никой да се превъзнася, да изтъква собствени достоинства и да си въобразява, че е нещо. При стареца идваха духовници, заемащи доста видно положение в църковните среди, известни столични свещеници, игумени и архимандрити, дори архиереи. Но старецът се обръщаше съвсем просто към всички – Колю, Сережка, Владко. И това действаше на хората прекрасно, бих казал, отрезвяващо. Всички тези лица с висок сан, които на постовете си постоянно бяха заобиколени от почет и поне в малка степен бяха разглезени, от думите на отец Павел се връщаха в обикновено, нормално, вече забравено душевно състояние, в което човек прекрасно осъзнава, че е преди всичко прах и тление, а ако в него имаше нещо добро, то е от Бога. Самият отец Павел, имайки високия сан архимандрит, бе във висша степен прост, защото бе посветил целия си живот на Бога. Духовни чеда на стареца споделят: пътуваш към него и носиш в душата си огромна тежест, а си тръгваш обратно сякаш с крила. Посрещаше ни весел, а после лягаше на легло. След изповед идваше, събличаше мократа си риза и я изцеждаше. Валентина ма разказва как отец Павел изцелил нея и дъщеря й. Валентина имала загнояване на пръста. Хирургът я оперирал и засегнал нерв, в резултат на което дуанта престанала да се сгъва. Доплакало и се, защото работила в колхоза и вкъщи трябвало да се грижи за добитъка. Отишла с тази мъка в Верхне Николское при стареца. Той я хванал за ръката и дълго я държал в ръката си. Още същия ден ръката оздравяла. А дъщеря и Вера след грип получила очно осложнение. Образувало се външно перде и тя престанала да вижда. Двете отишли при стареца, в храма присъствали на литургия и поръчали молебен на Божията майка в чест на нейната казанска икона. След молебена старецът ги поканил у дома си и ги нахранил. Веднага, щом след обяда излезе на улицата, дъщерята радостно възкликнала: «Мамо, виждам!» Духовниче да споделят: потупалите отец Павел по гърба уж на шега, дай да те потупам. Където нещо те боляло, минава. Отец Сергей разказва и следното. Старецът имаше дар да изцелява всякакви кожни болести. Понякога пред мен приготвяше лечебна мас. Слагаше си епитрахила и смесваше съставките. Наблюдава го. Веднъж ми каза: знаеш състава, но при теб нищо няма да се получи. По свидетелство на лекари от Борг, отец Павел излекувал със своята мас всякакви кожни заболявания, дори такива, от които лекарите са се отказали. Старецът каза:
че един човек бил получил този дар от Божията майка и му го предал. Но ми се струва, че може би точно той е бил този човек. Любовта на отец Павел към небесната царица бе безгранична. Протоиерей Сергей разказва и за специалния дар на съвет и духовно разсъждение на старица. Всички съвети, които даваше, бяха не само полезни, но и спасителни. Разсъждаваше много дълбоко за житейски случки и ситуации с негови чеда. За тази дълбочина на разбирането стоеше огромен опит, молитвен труд, познаване на духовния живот. Много пъти, когато съм го питал за някой човек, го оценяваше толкова точно и вярно, че се смайвах. През 90-те години на 20-ти век, когато цензурата падна и започнаха да издават всякаква литература, се появи възможност човек да чете откровенията на Кроули и Блаватска, писания на известни лидери на окултизма. Съблазънта да опознаеш врага отвътре, за да го победиш със собственото му оръжие, кавички, била толкова голяма, че един младеж, бъдещият игумен Йоан, наместник на Борисоглебския манастир край Ростов Велики, отишъл за съвет при стареца, който се отнасял много топло към него. На думите, че трябва да опознаеш врага отвътре, отец Павел отговорил кратко: «Нас ни мързи да узнаем за Бога, а си пъхаме носа там», и посочил с пръст надолу, да не си посмял. Игумен Йоан добави от себе си: «Колкото по-внимателно се вглеждаме в бездната, толкова по-внимателно тя се вглежда в нас». Архимандрит Павел Груздев винаги се молил за тези, за които нямало кой да се моли, за никому ненужните, неизвестни хора, нещастни пияници и несретници, пропилели всичко живота си, забравени от приятели и близки и починали в неизвестност. За самотни и изоставени стари хора, надживели близките си и доизживяващи живота си без родна душа до себе си. За тези нещастни и забравени хора състрадателният отец Павел имал специална, съставена от него кратка молитва, която казвал всеки ден: «Помени, Господи, тези, които са в нужда, но няма кой да ги помене». Веднъж отец Павел се разболял тежко. Бил приет в болница, където му направили сложна операция на жлъчката. Бил на прага на смъртта. Лекарите очаквали смъртен изход. Вече били готови да отбележат смъртта му. В този момент отец Павел дошъл в съзнание и казал, че е бил на оня свят. И там при него дошло голямо множество хора, които започнали горещо да се молят на Бога да го помилва. Разпознал някои от тях. Това били негови починали приятели, свещеници, които поменавал всеки ден. Но най-много за него се молили непознати, които за пръв път виждал. «Кои са тези хора?» — попитал удивеният отец. И тогава един от свещениците му казал: «Това са тези, за които ти винаги се молеше. Дойдоха да молят Бога за тебе». За нас, които не се молим често и за роднините и близките си, е удивително и странно как така да се молим за непознати. Някакво чудачество. А просто сърдечният, любовилен отец Павел Груздев, при когото от сутрин до вечер идвали хора и който може без да се замисля да даде на нуждаещ се последната си риза, се молил за всички хора и само повтарял: «Ах, какъв бедняк!» Но зад него стои Бог. Старецът цял живот помнил думите, написани на снимката, подарена му на младини от новгородския архимандрит Сергий: «Момко Павле, Бог е бил, е и ще бъде. Пази православната вяра». Архимандрит Сергий. В края на много трудния си живот отец Павел повтаряше след новгородския си наставник: «И аз съм архимандрит, и аз ви завещавам. Бог е бил, е и ще бъде. Пазете православната вяра».
Старецът завършил земния си път на 13 януари 1996 година, неделя, отдание на празника Рождество Христово в реанимацията на градската болница. Погребението беше на 15 януари в деня на паметта на преподобни Серафим Саровски, когато особено почиташе, живейки по заповедите му. Придоби мирен дух и хиляди около теб ще се спасят. Погребението на отец Павел ясно показало истинското му място в църквата. То бе толкова тържествено, събраха се толкова духовници начело с Ярославски и Ростовски архиепископ Михей. Помолиха се огромен брой вярващи от всички краища на Русия, че бе ясно, погребваме не обикновен свещенослужител, а рядък, удивителен, обичан и почитан от всички старец. Архимандрит Павел бе погребан, каквото беше и предсмъртното му желание. На Леонтиевското гробище, в лявата крайбрежна част на град Тутаев. Хора свидетелстват, че старецът помага и след смъртта си. На гроба му стават много чудеса на помощ и изцеление. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Сред всички дарби на архимандрит Павел се открояваше дарбата му на разказвач. Всички, които общуваха с него, които слушаха разказите му, единодушно си спомнят, че си тръгваха от него сякаш на криле. Толкова радостно се преобразяваше вътрешният им свят. Ето два от разказите му. Возле нашего монастыря жила раба Божия Мария. Женщина она была благочестивая, посты соблюдала, Евангелие читала, каждое воскресенье и праздник в храме. Был у нее сосед Васятка, мальчик-сирота, жил с папкой. Мать верующая у него была, в церковь его ходить приучила, да померла. Как-то раз с Марией и Васяткой такая история приключилась. Подайте Христа ради, подайте Христа ради. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи. Подайте Христа ради. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи. Придет, тебе и придет. Добрая ты, денежку дала, вот тебе и придет. Ко мне? Кто придет? Христос, Спаситель наш, тебе и придет. Жди. Ах ты, ах! Ты, Господи, ты, Боже мой, спасу от тебя нет. Ну, вот погоди, придет Христос, он тебя устроит. Так это правда? Придет, придет, жди. Ой, Господи, помилуй. Красное море, а...
точка Дельти Рекинил. При помощи спутника, карт и археологического анализа ученые определили, как в этом месте была 3000 лет назад. Напекла. О, вкуснятина. Вкусно? Вкусно. А ты чего сегодня в церковь не ходила? Папа приходил. Трезвый? Да, трезвый. А мой опять пьяный. Так ты выйдешь? Не могу я, дело важное. Ладно. Тогда я к Никитке пойду. Пока. Чего, больно? Угу. Хулиганьё. Ох. Была б жива Наталья, слезами помылась. Да ну её вообще. Пойдём, умоешься. Пошли. Скажи, нормально. Кушать хочешь? Угу. Драники.
Других чолей нету. На, примерь. Лучше хлеба купила, не бутылку. На водку хватило, а? И не стыдно тебе? Здоровый мужик. А ходишь, попрошайничаешь. А? Да не берут меня на работу. Инвалид я. А если ты инвалид, так тебе положена пенсия по инвалидности. Знаешь, что инвалид? А ты бы вот сходил в церковь. Помолился бы Богу, так тебе бы Бог и помог. Вот. А то что это? Залил глаза и попрошайничаешь. Эх ты! Знаешь что? Так вот в следующий раз подумай, что лучше. Выпить или поесть? Фу. Люди добрые! Покормите, все, ради Бога! Иди! Пропился я совсем! Папа, просыпайся! Ой, спасибо. Спасибо, сынок. Ты еще не родилась, а я уже ходил. Люди добрые, покормите. Ну как ботинки? Опа, эй. Люди добрые, покормите, ради Бога. Дядька, ты пацана не видал? Да не видал, погоди ты, мальчик. Да покормите, дайте хоть чего-нибудь. А, пропился я совсем. Дайте хоть чего-нибудь пожрать. Дядя, заходите, наша дверь первая направо. Чайку попьем, да картошечка есть. Чего? Да заходите, говорю, наша дверь первая направо. Иду, иду, жди меня, мальчик, жди, дорогой, иду. Ай, молодец, спасибо тебе, сынок. О, Господи, ходят тут всякие. А кого ждешь-то? Не пропустишь.
Господи, молю тебя, когда зайдешь к Марии, загляни к нам с папкой. Ладно? Опять мужик из дому выгнал. Детей понарожают, потом мучают их. Ты о себе не думаешь, так о ребенке подумай! Ишь, на дождь выскочила! Иди домой! Папка мамку и пальцем не тронул. И куда вы теперь? Промокните тут. Вот-вот дождь начнется. Малой еще заболеет. А пойдемте к нам. Пойдемте. Да не бойтесь, идемте. Может, я вам лучше чаю сделаю? Когда мы в церковь ходили, это Христос или Спаситель? Мама сейчас у него. Мне батюшка сказал, что ей очень там хорошо. А соседки наши, блаженная, сказала, что к ней сегодня Спаситель придет. Так я тоже его жду. Хочу попросить, чтобы он мамку отпустил. Спасибо, Васенька. Кажется, дождик закончился. А как же чай? Спасибо, мы пойдем. Да куда вы пойдете? Оставайтесь, ночь на дворе. А утром пойдете. Оставайтесь, ляжете на мою кровать. Вы не бойтесь. Папка у меня хороший. Честно, это он с горя. Ненавидящий. Тут.
давай, мой хороший, вот так. Сейчас пойдем, мой хороший. Так, ну сейчас, моя зайка, кроватку. Заснула на окошке-то прямо. Господи, боже мой. Все, Господи, прости меня. Прости меня, Господи, все. Господи. Ой, а я ж тебя днем ждала. Так я к тебе 3 раза приходил. За твое старание я тебе явился, а ты 3 меня прогнала. Когда, Господи? А мальчонку помнишь, что просил тебя от хулиганов защитить? Дяденька, помогите! Стой, стой! Куда, куда? Наследил уже мне! Ах ты, поросенок! Помню. О, так это ты был? Господи, прости меня, я не признала. А второй-то раз когда? А бомжа-пропоицу помнишь? Тьфу ты, пьянь! Все, иди! Помню. Так это ты был? Господи, я и подумать не могла. А Евангелие читаешь? Читаю. Читаю, Господи. Каждый день главы из Евангелия и 2 из посланий. Так неужели не читала там? Наг был, и вы одели меня, жаждал, и вы напоили меня, алкал, и вы напитали меня. От Матфея глава 25. Господи, ну а третий-то раз когда? Ну а женщину с ребенком помнишь? Ты ж на дождь выскочила, иди домой! Было. Так это я со своей пречистой матерью был. Господи, прости меня грешную. Не признала. А Васятка меня приютил и 3 принял. Хоть ты и Евангелие вдоль и поперек изучила, и постишься, и молитвы читаешь, нет тебе в том никакой пользы. Неужели не читала ты, что теперь пребывают сии 3 – вера, надежда, любовь? Вера, надежда, любовь. Но любовь из них больше. Господи, прости ты меня грешно. Не признала. Теперь прибывают сии 3 – вера, надежда, любовь. Из проповеди архимандрита Павла Груздева «Трое вас, трое нас». Жил в 20 веке в Ярославской губернии старец, архимандрит Павел Груздев. Вот какую проповедь он сказал. «Родные мои, молитесь. Как птица без крыльев, так человек без молитвы жить не может. Утром-то встал во имя Отца и Сына и Святаго Духа, хоть разок перекреститься правильно, чем 100 махать руками. Обед пришел, помолиться бы и Отче наш прочитать, да забыли. И тут хотя бы Господи благослови.
вечер пришел, у кого-то радикулит, у кого-то давление бывает. Так хоть подойди к постели, да сообрази сказать: слава тебе, Господи. День прошел, благодарю тебя, Господи. Вот эти маленькие три-то молитвы, а их желательно каждый день повторять, это очень желательно. А кроме того, так и похвально. Вот что говорил старец. Поняли? Чтоб не осуждали того, у кого молитвенные правила больше, а у кого меньше, кто больше наизусть молитв знает. Можно одной коротенькой, но от сердца сказанной молитвой до Бога скорее достучаться, чем твоим полным молитвенным правилам, прочитанным лишь бы как. Вот какую историю отец Павел рассказывал. Едет архимандрит с иконой Божьей Матери по рекам и озерам крестным ходом. Богоизбранная отроковице, ищем образ твой святый, и уже точишь исцеления всем святым. Я капитан, не могу. Очень Урсов надо. Командует. Но она ведь помереть может, трудно рожает. Под чудотворцем же к святым людям. Отец Александр, на этом островке трое святых живут. А что за народ? Монахи? Да нет, рыбаки. Хм, ясно. Да у них рыба, во, какая! Да такую в здешних местах никто еще не ловил. Чудотворцы! Видал я и старцев, и чудотворцев. Не верю я в эти россказни. Откуда нынче святым-то взяться их и в монастырях-то не сыскать? А вы мне про обычных рыбаков рассказываете. Отче, там святые живут. Вот те крест святые. Да послушай нас, да точно говорим. Вестимость святые все знают. Хм. Ну хорошо, остановите корабль. Чего? Давайте-ка навестим этих ваших чудотворцев. По местам стоять! Капитан, я понимаю, ваши матросы простые люди, но... А вы? Вы же образованный человек. Как вы можете верить в эти россказни бабкины? У нас же и святой жизнеподвижник, и оптинские старцы, и святитель Игнатий Брянчанинов. Вот камертоны высочайшей жизни духа. А здесь рыбаки. А народ-то верит. Да. Лево на борт. Стоп, машина. Якорь за борт. Никодим. Попроси помолиться за непраздную Марию, ей рожать скоро. Весла на воду. Ну что ж вы, братья. Раз за весла-то схватились, грядите уж как-нибудь. Нам. Идут к нам? Да.
Давайте, ребята, кланяемся. Благословите, батюшка. Бог благословит. Добрый день. Здравствуйте. Люди добрые. Рассказывали мне, что где-то тут святые живут. Где? На этом острове. Одни мы тут живем, святых не видали. Хорошо. Да проходи, отчик, к нашей скромной трапезе. Пойдем. Благодарствуем. Такую рыбу в здешних местах промышлял? Сроду не видел. А к этим как не приедешь? Только такая. Попейте нашей водички из родничка. Спаси, Господи. Благодарю. Хороша. А расскажите, люди добрые, кто вы? Сколько здесь живете? Чем промышляете? Откуда вы? Спаси, Господи. А не знаем, отче, сколько мы здесь живем. Лет, может, 20. А может и 30. Мы были рыбаками. Промышляли рыбу на этом озере. Поднялась сильная буря. Все разметало. Все разметало? Мы трое на доске дали Богу обещание. Господи! Если очутимся на земле, с этого места не уйдем. Будем жить здесь до конца нашей жизни. До конца нашей жизни. Раз в год к нам священник из материка приезжает, исповедует нас, причащает. Помолимся. Угу. Ну, а зимой как? В одной рубахе? Да нет. Добрые люди тулупы привезли. Да, добрые люди. Ну, это ладно. А как молитесь, главное? Да какие мы молитвенники? Учили азбуки ведьм, да и то не выучили. Да только знаем, что на небе есть Святая Троица. Бог Отец, Бог Сын и Бог Святой Дух. И нас трое. Я Вася, Ваня и Илюша. Да мы никаких молитв не знали. Сами придумали молитву. Сами? Трое вас и трое нас. Господи, помилуй нас. Нет, неправильно. Вот какую молитву надо читать. Отче наш называется. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам есть, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должников. Во, дали. Видать, отче наш затянули. Да, к трапезе. Как знали, что гости будут. Господи, хороша, да, рыбка. Да. Пусть батюшка нас этой молитве научит. Прости нас, убогих. Как бы нам этой молитве научиться? Молитве научиться? Молитве?
Но раз грамоты не знаете, мотайте на ум. Отче наш, еже еси на небесех, да светится имя Твое, да приидет Царствие Твое. Да светится имя Твое, да приидет Царствие Твое. Да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь. Хлеб наш насущный. И остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И остави нам долги наши, якоже и мы оставляем долги. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Аминь. Аминь. Какие еще люди есть на Святой Руси? Что вы говорите? Я говорю, какие еще люди есть на Святой Руси? Чудаки. Святые. Да какие святые? Простые да набожные. Дивны дела твои, Господи. Ну что, Никодим, за Марью-то попросил? Конечно, попросил. Ну, слава Богу, теперь все хорошо будет. Господи, помилуй. Отче, отче, молитву забыли. Что там после... Да светится имя Твое! Давай слово учить! Я уже 50 лет как монах. У престола Божия стою, облачен от Бога властью священства, все молитвы знаю. Но бегать по морю я не умею. Не пробежать мне. А вы только и знаете, трое нас да трое вас, Господи, помилуй нас. Но у вас чистое сердце. Идите. Идите с Богом на свой святой остров. И живите и молитесь там, как молитесь. Это я о молитве сказал, а не о многоглаголании. Вот что говорил старец. Поняли? Родные мои, это я про молитву сказал, как молиться. Не про многоглаголание. Сила молитвы не в многословии, а в искренности молитвенного вздоха. Где просто, там ангелов соста, а где мудрец.